Hallelujah. Имаше едно семейство, което е било невярващо и нямаше покаяние в тях. И поради тази причина, че те са били невярващи, смущаваха и двете си дъщерички, които непрестанно вярваха в живия Бог и се моляха за своите родители за истинско покаяние пред живия Бог. Докато един ден по-малката дъщеря отиде при майка си и рече: откровение, че трябва да се покаеш, че настъпи време за твоето спасение. А майката в отговор рече: О, дъще, много ми е трудно това твое откровение, което си получила. Дано да достигне това откровение до твоят баща, да чрез неговото покаяние да дойде и моето. И жената отиде при мъжа си и му рече: Мъжо, по-малката ни дъщеря получи откровение, че трябва да се покаем и ние. Но мъжът в отговор рече: О, жено, остави ме на спокойствие, сега не ми е до вашия Бог. Аз съм си свикнал от светския живот и ми харесва да пия и да веселя. И настана вечер и по-голямата сестра рече на по-малката си сестра: Хайде, сестро, да се помолим, дано наистина молитвата ни да стигне до живия Бог, за да се покаят и нашите родители. И по-малката сестра се съгласи и те паднаха на колене да се помолят. Отче наш, който си на небесата, погледни тази вечер към мен и моята сестра. Нека тази молитва да бъде като тъмян и охайна миризма към Теб. Погледни нашите сърца, Ти знаеш от каква радост се нуждаят те. О Боже, допусни моите родители, за да бъдат и те спасени. Останалото Ти води и ръководи. Амин. И на следващия ден по-голямата сестра се събуди и чула, че сестра и вика: О, сестро, къде си? Не мога нищо да виждам. Какво стане? Изгуби ми се зрението. О, сестро, къде си? О, сестро, какво ти е, сестро? И по-голямата сестра изтича при родителите си да ги викне: Мамо, татко, зрението на сестра ми се изгубило и не може нищо да вижда. Елате, вижте какво й се е случило. Дъще, какво ти се е случило? И дъщерята рече с голям глас, който плаче: Виждаш ли, мамо, поради вашето неверие, че с баща ми не искате да оставите светския си живот. Какво е станало с мен? И голямата сестра в отговор рече: Не се отчайвайте, а станете да отидем на църква и там да се помолим за моята сестра, да чрез вашето покаяние да дойде нейното изцеление. И те се приготвиха и тръгнаха към църквата. И когато тръгнаха към църквата, те седнаха. И цялата църква се справи с вярата да се помолят за болното дете, което не вижда. И пастора попита родителите й: Вярвате ли, че вашето дете ще бъде изцелено? И те казаха: Наистина вярваме, защото за Бог няма невъзможни неща. И пастора започна да се моли на болното дете: Господи, ето издигам това семейство пред Тебе, татко мой, за истинско покаяние, святи Боже. Татко мой, виж майчината, святи Боже, майчината вяра към Тебе, татко мой, бащината, святи Боже. И те моля, святи Боже, да благословиш това дете, татко мой, да се изцели, святи Боже, да видят чудесата и знаменията Ти, святи татко. Татко мой, да се покаят, святи Боже, татко мой, и да наследят вечен живот в Исуса Христа, татко мой, да работят за Тебе, святи Боже, чрез детето, святи Боже, че е изцелено, татко мой. В името на Исус Христос изговарям това дете да бъде изцелено от сила века. Алелуя. Амин. Бъде изцелена.
И след това помазание детето прогледна и повдигна голям глас към Исус Христос. О, Господи, благодаря Ти, че показа милост към мен и моето семейство. И семейството си тръгна с голяма радост от църквата и много семейства се получаваха от това семейство и те непрестанно са били вярващи за него.